Има такива особени залози, сключвани 2002 и на края на ноември месец 2005 година. Тези особени залози са придружени с всички съответстващи документи, решения на борда на директорите, разрешения от министъра за сключването на тези договори и по своята същност представляват залог на сметките на всички потребители в България срещу вземането на кредит за строителство или за рехабилитация на тези двете централи. Днес ще внеса всички документи, които изисках и получих тази сутрин до главния прокурор. Ще му ги занеса в 2 часа, за да прецени той дали са били законосъобразни тези действия. Но най-малкото, което може да се каже за тях, е, че са много странни от морална гледна точка, защото те са осигурили гаранции на инвеститора от страна на всички потребители на електроенергия в България за една инвестиция. За да го упростим, това е все едно да станете поръчител и да си заложите заплатата на някой, който да построи апартамент. За което строителство на апартамент вие носите риска, защото вие сте си заложили собствената заплата и отгоре на всичко да му гарантирате, че ще ползвате този апартамент за 15 години под наем и му гарантирате доста добра норма на възвръщаемост. При положение, че се прави особен залог на бъдещи вземания, защо тези централи, тъй като риска се носи от всички потребители, съответно от Националната електрическа компания, защото тези централи не са построени от самата Национална електрическа компания, при положение, че тя осигурява кредита. Защото на базата на особените залози, най-вероятно централите са изтеглили кредити, за да ги построят. Ето това е особения залог от 2002 година, на 6 февруари 2002 и започва с този договор под формата на писмо. Аз такъв договор не съм виждал до сега. В същото време това е особен залог за милиарди левове. От кой е подписан? Подписан е от изпълнителния директор, нямам ги имената, подписан от изпълнителния директор на Националната електрическа компания и от изпълнителния директор на енергийна компания Марица Изток 3 АД. Следващия е ето този. Този вече се изглежда поне като договор, докато този е договор под формата на писмо, 2-3 страници, 6 февруари 2002. Ето това е особения залог за Марица Изток 1, сключен на 30.11.2005 година между Националната електрическа компания и ЕИС 3C Марица Изток 1. Той е подписан от отново им няма имената, но като гледам подписа от Любомир Велков и съответно от ЕИС Марица 3 Марица Изток, ЕИС 3C Марица Изток 1 ЕОД. Преди подписването на този договор за ЕИС има протокол от решение на борда на директорите, в който се казва, че ще се вземат решение да подпишат и да поискат разрешение на министъра на икономиката, енергетиката и туризма, за да го направят. Борда на директорите на Националната електрическа компания. И ето го разрешението на министъра на икономиката, енергетиката и туризма, протокол от 17.11.2005 година, който казва, точка 3, разрешава НЕК ЕАД да подпише договор за особен залог в полза на ЕИС 3C Марица Изток 1
като обезпечение, покриващо размера на задълженията на НЕК ЕАД. Като предмет на залога да бъдат бъдещите вземания на НЕК ЕАД от Електроразпределение Варна АД, град Варна, и Електроразпределение Пловдив АД, град Пловдив. Министър Румен Овчаров го е подписал, който е бил министър по това време. А по тях имало ли е неустойки? По отношение на неустойки, в смисъл те са залог за бъдещи вземания в общ размер според одиторския доклад, според одиторите на НЕК за 2011 година, в размер на 13 милиарда 188 милиона лева, 188 милиона 827 хиляди лева. 13 милиарда 188 милиона 827 хиляди лева. Това е по двата. Защо сега? Защото аз сега разбирам, че има особени залози. Тези залози не са били активирани през периода, през който аз съм бил министър, за да разбера, че се случва нещо такова. Междувременно подписалите тези залози ги няма, а министрите, които са ги одобрявали, никога не са споменавали нещо такова. И когато правиш особен залог за 13 милиарда лева, над 13 милиарда лева, според мен най-естественото е да кажеш на обществото, че правиш нещо такова. Защото това са задължения на обществото. Същото и с зелената енергия, която в момента пак обществото е задължено да изкупува. Да, но там няма особени залози. Представете ли си за сметките за зелената енергия да бяха заложени приходите, сметките, които ние плащаме за електроенергия в ЕРП-тата? Няма залог. Принципът е дългосрочен договор, но този дългосрочен договор за 12 или 20 години е на базата на европейска директива. Няма европейска директива, която да ни кара да сключваме договори с конвенционални централи. По отношение на вноса имаме много ниско потребление на електроенергията, 3300-3400 мегавата през неделя, през вчерашния ден. Централите работят на минимум, това са ви оказали от системния оператор. Енергията в чужбина е по-евтина, отколкото енергията в България. Не знам дали има внос на енергия, но ако има внос на енергия, тя е за свободен пазар, а не за регулирания пазар. Предприятията могат да избират откъде да купуват своята енергия, дали от България, дали от чужбина.